Записваме ли? Здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с нашият подкаст "А ти какво мислиш?" И днес на гости са ни едни хора, чак от Исландия. Едни наши партньори, с които доста време така комуникираме, благодарение на нашият колега Никола. И те са част от дейностите по проекта, който ние извършваме, Младежки Център, фактор за развитие на Северозапада. Бих казал в други обстоятелства, че това е една, как да кажа, думата, която се използва в повечето случаи, делегация от хора от Исландия. Но в случая те са наши колеги, бих казал. И мога да ги поздравя с това. Добре дошли. Коля, ако искаш, Колята всъщност ще превежда. За да няма субтитри в това видео, ще е необходимо да имаме преводач и в случая Колето ще изпълнява тази функция. Благодаря ти, Коле. So Galin, first of all, welcomes you to our visit here in the Youth Center. He says a few words about you, that you're our partner during this project, and he's very happy that you're going to be participating in our podcast today. And I'll be in the role of translator today, so I'm just translating his thoughts, ideas, and questions, and your answers in Bulgarian. And I translate to English as well for you. Okay, fantastic. Thank you all for inviting me to be here. This is a great honor to both be here in Bulgaria with all of you and to show up on this podcast with you guys. And I am looking forward to the conversation that we are about to have. Първо той изказва благодарност за възможността да бъде групата му тук в Младежки център Враца, за възможността да се партнираме заедно и ще се радва да бъде гост на подкаста. Нека всъщност да кажем, вие сте 6 човека дошли от Исландия, гости тук в Младежкия център. Във Враца имате програма, в която участвате. Ние също сме подготвили част от нея с дейности. Може да разкажете за колко хора сте, кои сте, какви сте, с какво се занимавате. Вие сте неправителствена организация в Исландия. Просто да разкажем на зрителите, които ще гледат този подкаст, с какво се занимава вашата организация. So, Galin, first question he's putting here, just to introduce your group, the people that you came here, how many you are, what do you do, what they work, what do they do in the free time in the Youth Center Hammarin, to introduce Youth Center Hammarin as well, what kind of organization is Youth Center Hammarin, and this is it. Може би само да започнем с колко човек са, да речем. How many people are you here? We are currently 5 people. We are 2 staff and 3 youth that have come from Iceland to Bulgaria. We come from, as you said, Youth Center Hammarin. It's located in Hafnarfjörður in Iceland. It does a variety of different interests for different groups in need. I come from behalf of the role-playing club that is there, but it also has, for example, Utehammarin, or like the outdoors Hamar, which is a project that aims for taking people out of the city and into the nature of the countryside. And we also have projects aimed towards queer youth. We have Hamrin, which is like arts and crafts, well, not arts and crafts, but like crocheting and knitting specifically. Okay, I'll translate now. Той каза, че са 5 човека дошли в Младежки център Хамарин. От тези 5 човека, които са дошли, 2 са представители на Младежкия център и 3 младежи, като всички са представители на клуба по на ролеви игри към Младежкият център в Хамарин, и че освен дейности по ролеви игри, Младежкият център развива изключително широка дейност, като има различни описат отгоре на различни интереси на млади хора, като работи с непривилегировани групи, с младежи в риск от социално изключване. Важно нещо, което той каза, че имат дейности, които са на открито. Това означава, като бяхме там, ни разказаха за посещението на ледници, различни пътувания, които организират, преходи, които правят. Също така работят много с queer младежи от LGBTQ плюс общността, работят с младежи от други националности, които са емигрирали. Интересен факт, който също там ни разказаха, беше за работа им с младежи от Сирия, Палестина и от Еквадор. Нали? You have youngsters from Ecuador. Венесуела. Венесуела. От Венецуела, извинявам се. Това ме кара да си мисля, че вашата дейност е доста широко спектърна.
Galin says that so he thinks that also your work is a lot of has a lot of specters, a lot of approaches to different youngsters, a lot of variety of activities that you organize. Yes, we do have a lot of different varieties, and we like to attract lots of different groups of people to make everyone feel welcome. Колко човек всъщност работите в Младежки център, нали така? Да. Преди да отговоря, да преведа какво каза, нали, ние се опитваме да накараме всички млади хора да бъдат приети, да се чувстват комфорт в Младежкия център и на активности, които организираме. So now I'm gonna translate the question that Galin put. How many people do work in Youth Center Хамарин? Let me see, we're around 10 people that work there. Около 10 човека работят в Младежки център Хамарин. А с какво точно той се занимава? Предполагам, всеки има някакъв интерес. С какво той се е захванал в Младежкия център и му носи удоволствие да осъществява събития, дейности с младежи там. Okay. Galin is asking, what is your specialty in the youth center of Hamarin? What do you do? What brings you joy to organize and do? My specialty is in role-playing and board games. I have a lot of history when it comes to gaming, so that is the specialty that I bring to my work in Hammarin. Това, с което се занимавам, са ролеви игри като цяло, тъй като имам доста богата експертиза в тази сфера. Всъщност това донесох и допринесах в развитието на младежката работа в Младежки център Хамарин. Ами, ние също в Младежкия център в лицето на Никола имаме такъв човек. Предполагам си се запознал вече доста с неговия интерес прямо бордовите игри. Yeah, so Galin says that in Wraca, in Youth Center Wraca, we have also this kind of interest in the face of me, Nicola, that I have interest in board games. As he said, you now know more about this, my interest, and it's what brings us together, more or less. Yeah, that is what brought us together. It was our introduction to Nicola that brought us here together, and I look forward to not just getting to know him and his work better, but also to get to learn more about the work all over Youth Center Wraca and see what we can bring to each other. Да, това, което каза той, защото тази връзка, нали, между настолните игри в Младежки център Враца и Хамарин е довела младежите и всъщност партньорите ни от Хамарин във Враца, но негови интерес вече не се простира само до тези настолни игри, иска да запознае още по-подробно с дейностите, които Младежки център Враца реализира като цяло и как ангажира младите хора. Ами предполагам в тези няколко дни, в които имате възможност тук да научите за нашата дейност, ще имате точно това като възможност да разберете и да видите какви са нашите приоритети в младежката работа. So Galin says that we hope that in the past days that you're going to be here to learn and understand what are our priorities in working with youth and the activities that we organize for them. И всъщност едно от нещата, които забелязваме, че в последно време, особено последните 3 години, аз бих казал дори и повече, подкастите, в които и в момента ние участваме, са една форма на съдържание, особено в интернет, което младежите така имат интерес освен да наблюдават и да участват в тях. So only Galin is mentioning here is that for the past 3 years, even more young people have interested not only to listen to podcasts, but also participating in podcasts. That's why we have a podcast here, so to give the opportunity to young people to do this kind of activities, because it's a very trendy thing. Да, ние смятаме, че възможността да им дадем трибуна да говорят е едно от най-важните неща, защото споделянето от тяхна страна се извършва именно пред микрофон, камера. Това до някаква степен така сваля бариерите, от които те обикновено се притесняват да изразят мнението си, и това дава възможност техни връстници да научат повече за тяхната сфера, в която се занимават, и да споделят опит. So what Galin says here is that the idea of the podcast that we are organizing here is that young people can participate in them, and by participating to share their ideas, the things that they do, to other young people who can listen and know more about the interests of other young people, also to introduce them to the bigger audience, and also give them opportunity to, let's say, build new skills in working in giving interviews in front of camera.
which is kind of scary sometimes. Ако има нещо да добавя... If you want something to say, it's open now. I think it's a really valuable thing that you do here. Like, we are living in an increasingly digital age, and I think it's very important that we give people the tools that they can use to approach it and use it in their everyday lives. This can be very important. And working on a podcast like this, if they get that experience, that can open the gateway to a lot of opportunities. It can help them get into media as a whole, whether it's in entertainment or in the news sector, or even a different sector at all. Той казва, че живеем в изключително дигитализирано общество и време и всъщност намирането на правилните инструменти, с които да ангажираме младите хора посредством например, подкастите, отваря много възможности за тях в различни сфери. Дали ще бъде това те посредством участие в подкаст да разберат, че искат да се занимават с журналистика и да работят в някоя медия, като например в телевизионни новини или в развлечението. Това просто отваря и дава допълнителни възможности за тях. Благодаря за споделеното мнение. Ние именно за това го правим. Yeah. Thank you for the shared opinion and also the ideas. That's why we do it. Това беше по-формалната част, която нямаше как да не попитаме. Yeah. This was the more formal part, so there was no other ways to do it. But something that we forgot to say, Galin, and also our guest forget it, he didn't introduce himself. Да. Трябва да се представи нашия гост. Ние си говорим вече 10 минути, но той все още не се е представил. Yeah, of course. So for our audience here, my name is Breki. I work for Youth Center Hamarin in Iceland, and I work in other youth work as well. Казвам се Бреки, работя в Младежки център Хамарин, но не само там, занимавам се с младежка работа и на други места. Така, един въпрос искам да задам на Бреки. Преди всичко чудех се какво така нещо интересно да бъде, което нашите зрители може би не знаят, а пък аз вече знам, тъй като част от нашите колеги, включително и ти, ни споделихте, че всъщност трябва да го попитам откъде мога да си взема чадър в Исландия. So, he's asking from where he can buy an umbrella from Iceland. An umbrella? Yeah. You really can't do that. Like, sure, there probably are places where you can buy an umbrella, but why would you want one in Iceland? The rain goes not only down, but it also comes from the side, comes from directly from the side. Sometimes it even goes up. Това, което казва, че в Исландия може би ще намериш магазин за сувенири, където ще си купиш чадър, ама никога няма да ти бъде полезно да го ползваш, защото се базикахме, че дъжда в Исландия бие всички разбирания за гравитацията. Може да вали отгоре, отстрани, перпендикулярно понякога може да се издига от земята нагоре. Та чадъра не е вещ, която е потребна на исландците, така че в Исландия най-непотребната вещ, която може да имаш е чадър. Мен това много ме така изненада, докато нашата колежка Деси ни го сподели това, тъй като ако не ти харесва времето, тя каза в Исландия, просто изчакай 5 минути и може да ти хареса след това. So Glenn said that this was very fascinating for him to know that in Iceland, when our colleague Desi shared this information, you cannot use an umbrella. And also another told that she shared with them was what you said to us, that if you don't like the weather in Iceland, wait 5 minutes. But I can add here, Glenn, because there is another quote that goes, if you like it again, wait another 5 minutes. So, така че, ако времето не ти харесва, чакай 5 минути, но продължението, ако ти пък харесва, чакай още 5 минути. Това е нещо, особено с времето, хората, в принцип, може да си кажат, те сега няма за какво си говорят, че си говорят за времето, обаче в България имаме една така народопсихология, която гласи, че ако вали кофти е времето, едно такова мрачно, не е окей, нали, за излизане, за виждане с приятели, за разходки. В доста от случаите народопсихологията ни е така устроена, че пиши го дъждовен. Нали, изразът е пиши го дъждовен, то нищо не може да се прави този ден. И благодарение на това в кавички доста непродуктивни ставаме.
Okay, the Glenn wants to share something about our national psychology, let's say. There is a saying in Bulgaria that I'm quoting now, says, when you don't want to do something, less the day rainy. It's rainy, so I'm gonna do nothing. And so this is like a part of our national understanding, and that's why sometimes we become a bit lazy, because we just ride the day rainy and we do not nothing. And that's why we ask question about the weather. We are very interesting in that. Да, как се справяте с това предизвикателство при вас? Наистина, аз постоянно валиш, не знам, няма да съм продуктивен. То ще ми е кофти, ще ми е гадно. Как се справяте с това, наистина? So he's asking, because the weather in Iceland, we know that is a bit bad a lot of times of the week. And he asked, if I was there, Glenn says, I'll be very unproductive because of the weather. How you cope with this weather to be more productive? Well, first we do take a lot of vitamins. We, especially in the winter time, we don't get a lot of the sun, which means we do often have to supplement our bodies with vitamin to keep like our bodies in check. Additionally, we have something called gluggaveður or window weather, because sometimes the weather looks nice, but it's not nice to be in. Like, yeah, the sun is out, but it's like -5 degrees. So then you better just like stay like inside, stay near the window. Like, it'll look pretty. You'll get the sun. You get the vitamins. Yeah. Окей, нещо, което той каза е, че през зимата трябва да пият доста витамини допълнително, за да може да се поддържа тялото им в добра форма. Но има и една тяхна приказка, нали, времето през прозореца, нека го преведа директно, което времето навънка може да изглежда добре, но е -5 и всъщност не е толкова добре да бъдеш навън и не е комфортно, и затова да си казват, не, ще стоя близо до прозореца и ще гледам през него, и това ми е достатъчно. Хубаво време през прозореца. Добра стратегия. Да. Good strategy, he says. Добре, един от въпросите, който ми е доста интересно да издам, тъй като хора, като човек от Исландия. Младежките дейности ме интересуват дали по какъв начин, под каква шапка са, дали са под обща шапка в вашата държава, как са структурирани нещата там? Okay, he's asking one specific question about the youth work. How youth work is structured in Iceland? Is it one big head that holds all structures and gives instructions, let's say, or there is one policy common that is followed by the youth center? How they are created? Well, I'm not an expert on the policy making in Iceland when it comes to this, but we have a rather, I would say, segregated youth work system, a social work system. We get our jobs like from the municipality. I work for the town of Hafnafjrdur to do like in both of my works, but I have a separate boss. Like I have Magga in Hamarin, and I have another boss in my other work, and like. In the school that I work for kids ages 6 to 9, while in Hammarin I work for a completely different group of youth. I work for youth as ages 16 to 25. Okay. And that's kind of how it very often is. Like, sure, you'll often see that the elementary schools have a kind of cooperative system because they're all under the same hat. Like, you'll have the Fristand, which is the after-school care for kids in the 1st to 4th grade, and then they'll also have the social center for the kids in the older grades of elementary school. But even these two operations can work on rather different levels with different staff operating each one. Okay, to translate is a bit of more information. He says first, да преведа, съжалявам, сбърках езиците, лапсус. Той каза, че не е експерт в сферата на младежката политика, как тя се структурира на национално ниво и изпълнява, но от личния си опит може да сподели как вижда нещата. Той работи на 2 места, като има 2 различни шефа, като и двете структури са общински. Младежкият център в Хамарин е общинска структура и там има един шеф. Това е Мака, която е партньор. Здрасти, Мака. Hello, Мака. Yes. От другата страна има друг шеф, като работи в училище. И там работи в извънкласните занимания на децата, като там възрастната група, с която работи е 6 до 9 години, а в Младежкият център в Хамарин работи с младежи. Интересен факт, че този център работи с младежи между 16 и 25
например. Но имат доста така, което казах в начало, доста фрагментирана структура на младежките дейности. Имаме различни младежки центрове с различни дейности, които изпълняват различни идеи и цели. Имат много, като някои от тях, което пък допълвам, е част от училищата им и някои от младежките им центрове. So just to add here, I didn't catch the part about the social system. Can you just tell again? Which social system? You said a bit about the way of working in the schools, something. Yeah, the school system. Yes. Because they're like we have an after-school care often for kids ages 6 to 9, like the 6 to 10, like the first to fourth grade. Then we also have like another social center for like the older grades, like usually the 8th to 10th grade. Sometimes it goes a little bit lower. Okay. But these can be two different operations manned by completely different people, even though they are sometimes shared or have a shared boss. Окей. Това, което казваш за училище, че има различни системи, които отговарят за различните ученици в различните възрасти. От първи до четвърти клас има една дейност, която се извършва в извънкласно знание от една организация, но има други, които се извършват за учениците между 5 и 8 клас, например. Има трета, която е за 8 до 10 или 11 клас, понякога слизат и по-надолу и се засичат. Но идеята е, че често тези институции може да имат един шеф, но те работят разделно една от друга и работят с различните възрастови групи вътре в училището. Доста интересно. Very interesting. Един доста генерален въпрос, който просто може би само от наблюдение може да отговориш, но какви са проблемите на младежите в Исландия? Okay. Какви са типичните проблеми на младежите в Исландия? Нещо, което може би ти си забелязал. Glenn is asking one general question. What are the general problems of youth and young people in Iceland, in your opinion? The general problem of youth in Iceland. That's a really tricky question. Like if I have to generalize a population, that's very difficult for me. And I work in a rather specialized sector. I work specifically with youth in regards to role-playing games. So I work, like especially when it comes to the older youth that I work with. And there I see, like, the problems that I can see there are not ones that I can generalize to the larger population. The problems that I have with kids, those are problems that are probably unique to kids everywhere, because then I'm working with ages 6 to 9. They're still very young and they're still forming their identities. Окей, I'll translate. Ще преведа. Нали, не може да генерализира като отговор за всички младежи. Може да каже, че нали, той работи с младежи, които имат интерес към ролевите и настолните игри и нали, че при него има една особеност, нали, че нали, работи с проблеми, свързани с идентичността на младите хора, с техните нужди и потребности на тази специфична група, с която той работи. И все пак, ако трябва да се един проблем. Теглиме, да не го гледа от перспективата на човек, който е в една област работи. Просто като човек наблюдаваш хората около него, без да работи с тях. Според него, какви са проблемите, които имат младежите в Исландия? You're not a youth worker, let's say like that he's saying. And as an observer, what do you think is youth's problem? Just one thing, name. If I had to pick one problem for the youth of today, I think that would be the lack of understanding for the digital tools that we have and lack of respect for the digital tools. Okay. Like they've gotten so commonplace and like everyone, we need to learn how to use the tools that we have responsibly and so that we can use them to enhance ourselves instead of having them as a crutch that will be to our detriment. Това, което казва, според него трябва да избира един проблем, който младите имат е липсата на отговорно отношение към дигиталните инструменти и всъщност дигитализацията, която съществува, че не вземат на сериозно проблемите, които могат да имат в онлайн пространство. Тоест, това може сериозно да, нали, да подкопае техните разбирания, всъщност да доведе до проблеми други. Така че липсата на правилно разбиране и всъщност на това какви дигитални инструменти как трябва да се употребяват. Какво е забелязал, да речеме, в нещата, които ги вълнуват? Кое вълнува младежите в Исландия? So what is the things that in most interest young people in Iceland? Again, maybe generally. The things that interest youth most in Iceland. Yeah. Oh.
there's a key term that lies in that, which is the word youth. Like when I think of youth, I don't think of the kids. I don't think of kids ages 6 to 9 that I work with there. In my work, I'm working with the role-playing crowd most. So the thing that I see most interesting there, if I had to pick one thing, it seems to be they have a lot of interest when it comes to creativity and expression. Like youth, the youth always want to find a way to express themselves. And even when I'm working with general youth in Hamarin, I see this boundless creativity welling inside them, and that they just need to find the way to let it out in a way that fits for them. Ще преведа. Това като каза, че него му е трудно много да каже генерално, но когато говори за млади хора, които се интересуват към ролевите игри, дори вече не само за ролевите игри, нещо, което ги интересува е развитие на тяхната креативност. И от тяхната креативност, дори там в ролевите игри, той може да заключи, че много младежи просто искат да намерят начин, по който да бъдат себе изразени, т.е. да намерят начин, по който да се изразят. Винаги това го е изумяло как младите хора, независимо от каква група са и какъв социум имат, искат да намерят начин, по който да се изразят. Креативен начин за това изразяване, нали, казва той. Това винаги го е впечатляло. Нали. Като говорим за младежи, нали, не говорим само за тези конкретно, като цяло 16-29. Да, той разказва от неговата гледна точка. Да. Точно така, да. Добре, ние засегнахме темата с това, че наистина вчера, представяйки се, доста от вас казахте, че работите на няколко места. Каква е причината това да се случва? Често ли е характерно е нещо за всеки човек в Исландия? Каква е тази система, в която трябва да съберете заедостта си, така че да бъде в 100% от ти Коле го каза преди малко? От времето, работното им време. От работното им време. Ще бъде интересно да научат, може би, не само ние, но и зрителите, защо това се получава така, как всъщност се случва така, че работите на дори някои от вас казаха 3 места или 4, нещо такова. So he's asking the question that we spoke a bit previously. It's going to be interesting for also for the audience to know how do you work in a few places, like how do you separate time and make it not in hours but in percentage, and why that this happens? Is it usual practice in Iceland? And answer to this question. It can be a usual practice in Iceland because we separate our day into 40-hour work weeks. So, for example, I work 20 hours a week in the school that I work in the after-school care. I am there from 1 to 5, Monday to Friday. So that's 4 hours a day. That's 20 hours a week. So that is 50% of my work goes there. And we kind of calculate percentages along those lines, where you kind of are assumed to have an 8-hour workday, 5 days a week. And that's what the system seems to generally be based upon. If you want any more details, then sadly I am not going to be able to provide much more. Окей, например, това, което той казва е, че в училището, в което работи, той работи, седмицата отново е 40 часова, работна седмица, но той работи 20 часа в това училище, например. Тези 20 часа са разпределени последния начин. Той работи от 1 до 5 по 4 часа всеки ден, от понеделник до петък в това училище. Това прави 20 часа. Да. И това е 50% от това работно време. По този начин процентово се разделя неговото работно време. Ако го питаш по-подробно за самата правна рамка, която става, за съжаление, той не може да ти отговори. Надали е специалист по техния кодекс на труда. Да. Благодаря за отговора. Thank you for your answer. Има ли хора, които работят просто само една работа в Исландия или това не се среща често? Are there a lot of people that work only one job in Iceland, or that's not so common? Well, there are a lot of people that work only one job, and they are working often rather stable jobs or have jobs that work very long hours. For example, when I work in the summer with other youth, like usually I work on like summer programs with kids, and that's a whole day job. Then I usually only stick to working in that one course, that one project over the course of the summer. And there are also lots of people in specific industries. For example, when people that work in tourism, they can often sustain themselves off. They can sustain themselves off of that one work,
and like similar when it comes to like other like I think the term would be skilled labor when it comes to that, like bankers, fishermen, like a lot of people that work in very specific industries that are expected to take all of your time when you are working there. Значи за традиционните професии нещо разбрах, че Да, точно така. Това, което той каза, ще префразирам, защото не мога да го преведа точно, е, че има доста професии, които искат пълна отдаденост и пълно работно място на едно място, но нали, това са професии, които са доста специфични, традиционни, например рибарство в този случай, но не само. Не е толкова честа практика, но има случаи, където се работи. Например, той обясни за себе си през лятото, че работи, когато няма ежедневната работа с ученици от 1 до 5, нали, като извънкласни занимания. Той работи на един проект, който е целодневен летен проект, т.е. през лятото. И тази дейност запълва изцяло времето и предпочита да е така, защото не може да се посвети на друго нещо да прави. Но има и хора, които работят на няколко места, което зависи от начина на тяхната динамика и начин на живота. Така и така говорим за професии, може би, т.е. за работа. Забелязал ли си какви са предпочитаните професии от страна на младежите в Исландия в последните години, да речем там? Кои са така професиите, които са актуални за самите тях, биха искали да ги практикуват? Кое преобладава? So he's asking, as we're speaking about professions and workforce and work time, what are the professions that Iceland youngsters most adore and are interested in working, in your opinion? In my opinion, I expect that a lot of them want to be artists. Like I see a lot of interest in music. A lot of them want to be musicians. A lot of them work on like practicing music, like whether they're practicing an instrument or whether they're practicing with some kind of digital music of their own. I see that happening a lot when I am working with youth, that they often come in bringing something and that they are trying to find a way to get into music. We have specific music festivals as well, not festivals, like more contests where we are offering youth, which are exclusive to youth and where the youth get a chance to compete with each other and try to show, like break out and show what they got. Това, което той споделя е, че изключително много млади хора искат да се занимават с изкуство, да изразяват своите артистични наклонници по някакъв начин, дали е посредством свирене, дали е музика. Изключително много и голям интерес има към дигиталната музика и дигитално създаване на музикално съдържание. И просто младите хора искат да имат възможност да се изразяват и да създават това, което искат, да бъдат творци, един вид. Това е много яко. This is very cool, he says. Изкуството е нещо, което в последните 2 епизода коментираме с нашите гости тук в подкаста. И пак стигнахме до него. Да. He says that in the previous 2 episodes we were again commenting on arts because we had guests from a fire group and after that an artist, digital artist. And again, we come again on the topic about arts. So art is very important and that's cool. Значи това би трябвало да означава, че в последните години доста артисти има изпълнители в Исландия. So that means in the last years there is a lot of singers, a lot of musicians in Iceland being created. Yeah, well, art is ultimately universal to the human experience. Like we want to create, and a lot of people find their ways to create. And a lot of people in Iceland, they find the time to do something creative, whether it is as a hobby or whether they're doing it as some kind of work. There are lots of people that have done that, and Iceland has had a lot of people that have gone into the arts. Like we have lots of poets, we have lots of singers, we have lots of musicians. And some are just local acts, some do it just for their own entertainment, and others are doing it and gaining like fame and fortune out of it. Yep. Това, което той споделя е, че нали, има много различни начини за изразяване и себеизразяване чрез изкуство. Нали, някои го практикуват и в своето свободно време. Но нали, идеята за това нещо е нали, слава, да популяризиране, да станеш известен. Нали. Така че нали, моите хора имат интерес към това, а и в смисъл нали, искат да бъдат творчески личности. Аз тук бих искал да добавя нещо също, че that's good that you're so much investing in young and their arts abilities, and also this again refers to the topic that we spoke previously today. Днес
I'll translate in Bulgarian. Нали, говорихме също така за представяне на нашия наръчник Participatory Art. So we introduce you Participatory Art, so another way to engage young people through arts. Така че това, което говорихме е, че изкуството и ангажиран чрез изкуство е изключително полезно за развитие на социалните умения и представихме и нашия наръчник на тях, който, нали, можем да споделим от кухнята, че правиме разговори и планове да бъде преведен на исландски език. So I just shared that we spoke about the participatory art and eventually, if it's possible, to be translated in Icelandic language as well. Yeah. Бреки, чувстваш ли се удобно, тъй като виждам, че докато пиваш вода, малко така се съобразяваш с микрофона, може да го мърдаш по всяко едно време, не се притеснявай. If you're not feeling comfortable, if you're not feeling, you can move the mic, it's not a problem. It's not a static interview, so yeah. I know, it's completely fine. I have no problem with the mic where it is. I just had something a little bit stuck in the neck. Okay. Имаш нещо седно в грузо, това така се закашля, но да. Може би така обсъдихме горе-долу нещата, които поне лично мен ме вълнуват и се интересувам как стоят младежките дейности там, под каква шапка са. Ти каза, че доста са фрагментирани нещата. Една част са НПО-та, другите са общини, младежки центрове и така нататък. Интересите, проблемите обсъдихме на младежите. Научихме нещо за вас. So he just sum up the talk that we make. That's very interesting about the way that you function and you do centers and you work with youth and the problems and interests of young people. So he's very thankful about this. Yep. Но сега въпросът ми следва вие какво... Добре, въпросът ми е на две части. Какво знаеше преди за България и какво научи в последствие за България, дали нещо ново си научил и така нататък. So the question is with two parts. What did you know about Bulgaria before you know of us and what do you know about Bulgaria now after the contact with us? Well, personally, I knew practically next to nothing about Bulgaria before I came here. I didn't even know, I'm really bad at geography. That's one of my big faults. And I didn't even know where Bulgaria was exactly on the map. I knew roughly the region, but I had to actually go to a map to actually find out where exactly it is that I was going to. Значи нищо не е знаел. He didn't know, I'm translating now. Той обясни, че почти нищо не е знал за България преди да се запознае с нас и с Младежки център Враца. И нали, само отбеляза, че географията не е една от силните му страни, но нали, трябва да потърси на картата, да се ориентира. Знаел горе-долу къде е региона ни. And our trips yesterday, they taught me a little bit more of the history and the culture, and what I found was really fascinating to me, and I look forward to getting to know it even better. Той е знал, почти нищо не е знал и е много благодарен за възможността да бъде тук и да пътува. Изключително очарован от нашата природа. Вчера имаше възможност да доказва нашата история, като участва като посети историческия музей, като посети Монтана и разсъждавахме и говорихме за България и очаква с нетърпение следващи визити и оставащи дни от нашето приключение в Младежки център Враца. Супер! Значи си научил все пак нещо за нас. Yeah, I've now learned something, yes. Надяваме се, че контактите ни в времето ще продължат да бъдат онлайн и да поддържаме тази връзка в бъдеще, особено имайки предвид, че ще се заемете и с превода на наръчника, който сме направили заедно с нашите партньори от Румъния, Participatory Art. Това сигурно ще ни държи във връзка. So we hope that we continue our connection online, as we mentioned before, that you may translate the Participatory Art Handbook and also continue working with young people on other topics and connected with board games and role-playing games. Yeah, I look forward to working together with all of you in much better in the future and getting to learn you and the country even more. Ще се рад да продължим да си работим и взаимодействаме заедно, не само по темата с настолните игри, но и повече всички останали колеги и да направим нови партньорства. Супер. Ние по принцип имаме такава част в програмата, в която да помислиме как в бъдеще можем да си взаимодействаме. Тъй като знам, че има още един участник от тяхната група, който може да вземе думата. Моля да дойде и той също. So we're gonna switch places now. Brecky, we're gonna be giving the word to the youths that want to participate in our podcast. Come.
Is this okay? Yeah. Окей. Така, това е още един човек от делегацията. Точно така, от делегацията. От младежите, разбира се, които са ни посетили нашият младежки център. Здравей, преди всичко, може да се представиш как се казваш, с какво се занимаваш и какво те доведе тук в Враца в младежкия център. So, this is another part of the Icelandic delegation, one of the youths, and Glenn welcomes you here and wants you to introduce yourself. How old are you? Your name? What do you do? Why are you here? Yeah, basic stuff. My name's Torvald. I'm 22. I'm a youth at Hamarin. I also sort of like in this group that works with Hamarin, like organizing, coming up with ideas, plans, and stuff like that. And the reason why I'm here is to like experience Bulgaria and like the sort of like taking some inspiration from there and probably like bring it to Iceland to sort of like, you know, come up with ideas what we could do for Hammarin and make it better. Yep. Това, което казах Торвалд, на 22 години, младеж в младежки център. Хамарин, доброволец, да. Част от клуба, който се занимава с ролеви и настолни игри и неговите интереси са във връзка с тях. Тук е да научи повече за България, да участва, да разбере за нея и всъщност до нещата, които тук научи, да ги пренесе и да ви по какъв начин могат да работят в младежки център Хамарин, за да подобрят дейности, които правят там. So, I translated. Благодаря ти за отговора. Thank you for your answer. Нещо, което може би ще ми бъде интересно да отговориш на този въпрос, тъй като предполагам не само ти, има и други младежи, които на твоята възраст посещават младежкия център в града, в който си. Какво виждаш като обединител на това, че вие отивате, посещавате там центъра? Кое ви кара да сте една общност? Okay, the question is simple. He asks you, what is the thing that united young people to become part of Youth Center Hamel? What is the united things that make them go there and be together? Like there are various things. Like there are certain open nights where like people just come and like go if as they please. There are events every like now and then, like, and some competitions as well, like some different competitions. And yeah, then there's the like specific like activities as well, like the role-playing group, like the role-playing game group, and then like other like activities there. There's also we have this connection to music and motor, where people can go there and practice on like music and like book a room to practice music and stuff like that. Това, което той казва, че има много различни дейности, които обединяват младите хора към младежки центъри, ги привличат в Хамарин. Отворените пространства, възможно е да отидеш там, да седнеш, да чилнеш, да си пишеш домашните, както бяхме научили, като ходиме. Има събития, които се случват на регулярна база, различни интереси на младите хора, които случват, като например дейности, които са свързани с ролевите игри, от които той е част и участва редовно. Също така връзката с друго младежко пространство, което е част от Хамарин, това е музика и мотори, където младежите могат да се учат да ремонтират мотори и да свират на барабани, да свират на китари. Там се сформират доста младежки рок групи. И нещо, което забравих да кажа от предния превод е, че той участва в дейността, като помага за планиране на събития и дейности в календара на младежкия център. Да, значи е доста полезен на младежкия център. Той си е половин работник. Yeah, so you say that he says very useful for the youth center and very helpful to its ideas and activities, and you're like a half a youth worker there. Да, половин младежки работник. Yeah, half a youth worker. Нещото, което може би те привлече в младежкия център, как разбра за младежкия център там, по какъв начин, преди това с какво се занимава, защо, с какво те привлече младежкия център там? How did you understand about the youth center at first in Hamarin? What did you attract you to it? Just like being there and having like just something to do other than being at home, you know, like having a place where you can sort of go, like a second place to go to
to sort of just relax and, you know, do some sort of activity or something. Like just to, yeah. Това, което го е привлекло към Младежкия център Хамарин, е възможността да бъде на различно място от вкъщи и да може просто да си чува там и да бъде себе си и да участва в дейности. Това е много готино. Просто отива на място, където може винаги да има някакви неща, в които да участва. Да. Това ме навява на така един въпрос, който забравих Бреки да попитам, но пък той там е пови работник, така че и като не само човек, който помага на тях, и като човек, който участва в дейностите. За мен е интересно работното време на центъра. Какво е? Когато искаш, имаш възможност, може да отидеш или има специфично, да речем, работно време, в което може да се посети. Okay. So the question is a question that we forgot to ask Breke, but you're almost, I think, capable of answering it. How the youth center works as a time? Is there a specific time that you can visit it, or you can go and pass where you want, when you want? Like, there are specific times where, like, it's, like, open. So, like, it's open from, like, I believe it was, like, 1 to 10 every day, except, like, there are special openings for every Thursday, and I think there's possibly Tuesday as well, like on certain days. For Thursdays, it's from 1 to 5 because of the role-playing group takes that 5 to 10 sort of schedule. Yeah. По принцип, Младежкият център в Хамарин е отворен от 1 до 10, но има случаи, в които, например, вторник, четвъртък има различно работно време, например, заради тяхната група ролева игри. Младежкият център след 5 часа в четвъртък затваря и работи само от 1 до 5, за да може целият център да бъде на тяхно разположение. От 5 до 10. Това е от 1 до 10 работи генерално, но има случаи, в които работи и от 5 сутринта. Не, от 1 до 5 през деня и след това затваря, за да може групата да ползва центъра. Но освен това, в някои случаи и извънредно може да отвори. Супер. Супер. Тъй като нашата колежка ни подсказва една техническа подробност, с която, за съжаление, все още не може да се справим, това е батерията на нашия фотоапарат. Така че трябва да приключваме. So we have to finish our podcast for today episode because we have some technical issues that we are still struggling to result. So we want to first thank you for participating, both you, Berke and Torvald. And благодарих им вече за участие в подкаст. Момент само. Имам един подарък за вас. Present for you both. За всички всъщност, които сте дошли тук на гости. Това са едни Bluetooth слушалки, които са осигурени благодарение на нашия проект Младежки център Враца, фактор за развитие на Северозапада, финансиран чрез финансов механизъм на Европейското икономическо пространство, в който именно и вашата страна е една от страната донори, Исландия, Норвегия и Лихтенщайн. Така че няма как да ви пуснем без да си вземете едни слушалки и да слушате подкастът ни с него. So all your group have presents from our youth center. You will receive 5 mini tweets, so you can listen our podcast, and we are very thankful for you to be here. So this is it. Yeah. Нещо може би, което той иска да каже. Something for landing that you want to say? I'm just gonna say I'm honored to be in this podcast, and I thank you on behalf of myself and everyone else that are in the group. Благодаря. За мен е чест и удоволствие да бъда участник в този подкаст. Не само на мен, а на целият ни група, която е тук в България от Исландия. Благодарим ви. Това беше, приятели, от нас в днешния епизод. Очаквайте следващия, който, надявам се, ще бъде изненада не само за мен, но и за вас относно нашия гост. Днес ни бяха на гости една група от момчета, предимно, от Исландия, наши партньори по нашия проект, за което много им благодарим, че имаха възможност да отделят време да участвате в нашия подкаст. Благодаря и на Никола, без когото този подкаст и този епизод в случая нямаше да бъде достъпен и за вас, за тези особено, които не говорят или не разбират толкова добре английски. Благодаря ви, бъдете с нас следващия път и до скоро. Калин се справи супер днес. Браво!